Добър ден в началото да се помоля. Мили Боже, слава да бъде на Теб за всичко, което прави за нас. Мили Господи, благодариме Ти за живота, за здравето и за благодатното време. Благодариме Ти, Господи, че се намираме в Твоя молитвен дом. Моля Те сега да благословиш часът. Помогни да разберем истината, която искаш да ни казваш. Благослови, Господи, молитвената седмица. Нека бъде волята Ти за всичко. Амин. Нека седнем. Скъпи брати и сестри, винаги имаме поводи за радост и винаги можем да бъдем щастливи като народ Божий, за това, че Господ Бог праща между нас малки агънца. Агънца, които са рожби на своите родители, дело на Божията ръка. Колко хубаво е, когато Господ Бог благославя семействата с деца и те могат да бъдат щастливи. Искам да питам сега всички, минал ли е старейшина във вашия дом? Добре. Знаете какво значи бебето да е благословено в църквата? Добре. Съгласни ли сте и обещавате ли, че ще направите всичко възможно да възпитавате детето си в пътят на истината? Амин. Добре. Обещавате ли да възпитавате детето си в Божия закон? Да му говорите и обяснявате Божиите заповеди? Амин. Ама гледайте смело и не се притеснявайте. Обещавате ли да помогнете на детето си да идва в молитвения дом и да участва в детското съботно училище? Амин. Пожелавам ви го да го видите това, да го преживеете и един ден да видите децата си как тук наистина ме одекламират някои стихотворение или нещо друго, което може да е толкова красиво и хубаво. Скъпи брати и сестри, ние също носим нашата отговорност, защото участваме в това, което днес Господ Бог благоволи да направи. Затова ще помоля да се справим всички. Брат Жоро ще помоля, брат Влади да сляза долу, за да вземат бебетата, за да се помолим. Моля Те, благослови Асенчи Мариова. Боже, подай им Твоята милост от небето, като ги закриваш през всичките дни на живота Ти. Нека правди им ги срещат по пътя, Татко мой. Сърце обичаш до истината и живот посветен на Теб да бъде техния живот. Моля Те да се смириш на тях, като ги пазиш от зло, като им подариш, Господи, сили и здраве, живот, Господи, за да ги съхраниш и да им помогнеш, когато пораснат, да те познаят като Спасител и Господ. Моля Те, мъдри родителите, благослови ги, Господи, за да те приемат, да предадат живота си в ръката Ти и заедно със своите деца да стоят на стъпленото море, за да получат венецът на вечния живот. В името Исусово, благослови изобилно, Господи, тези деца и ги пази, докато дойдеш от небето и ни вземеш от дома. Амин. Амин. Амин! Така, благодаря. Сега е ред да поканим старейшината, който отговаря за този отдел, да поднесе тези свидетелства и да даде своите наставления към родителите. Първо искам да ви честитя и наистина Бог да ви благослови с вашите дечица. При да прочета стиха, имам едно запитване. Има ли някои от присъстващите, от младежите, които да са били от деца в църквата и още са тук да не са се отдръпнали от църквата? Моля да видя ръцете ви. Много са. Да, и още много. Знаете ли, това е едно изпълнение на едно обещание в Библията,
и аз искам да го цитирам само в Притчи 22 глави, там 6 стих казва Библията. Възпитавай детето от рано в пътя, по който трябва да върви. И не ще се отклони от него, дори когато старе. Това, че тези младежи са тук, значи, че това обещание е валидно. Още от деца са тук, техните родители са си направили труда да ги възпитават и те още са тук. Съветвам ви и вас като родители, възпитавайте децата си от рано, за да може дори когато са и младежи и остареят, да бъдат в Божия дом. И добавям към изпросеното от пастора благословение за вашите деца, стиховете записани в числа 6 глава и там 24 до 26 стихове. Чуйте внимателно. Господа те благослови и да те опази. Господа сияй с лицето си на теб и да ти покаже милост. Господи издигне лицето си на теб и да ти даде мир. Амин. Скъпи родители, вече знаете, може би, моля това, което ще поднесе старейшина, да го съхраните грижливо и да разкажете на децата си, когато пораснат достатъчно, да им разкажете какво са преживяли в църквата и да им помогнете да дойдат тук и да потърсят старейшини, дякони, пастор, за да може да бъдат включени в детското съботно училище. Бог да ви благослови. Може да се обадите даже като пораснат децата на сестра Юлка. Тя ще ги включи в детското съботно училище. Бог да ви благослови всички. Нашият Бог заслужава прослава на името си. Каним църковният хор да поднесе поздрав пред Бога, прослава на името му, както и поздрав към младото семейство. Ако Бога слави, да, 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 да
туристите. Знаете ли, Вало зададе един въпрос. Наистина всичките пораснаха от църквата. Имаше една между тях, много голяма беледжик от църквата. Знаете ли какво правиш? Помните ли люляка, където беше във ъгъла? Тя късаше листата, късаше и така, и после търчеше из двора. И правеше само буклук. И знаете ли кога беше тая? Ета Симона. Така. Мили сестри, брати и приятели, колко е прекрасно, че днес приключва тази молитвена седмица с една голяма радост пред нас. Колко е хубаво, брати, сестри и приятели, че всичко това, което се върши днес, топли сърцето, ума, духа, чувстваме се други хора. Чувствате ли се други хора? Чувствате ли как силата на Святия Дух е влязла във всяко едно сърчице? И всеки сега в момента чувства как нещо вътре в него става. Аз го почувствах още когато тръгнах да се кача на амвона. Много години подред съм се качвал, но този път, право да ви кажа откровено, нещо ставаше вътре в мене. Когато погледнах ето това тук, знаете ли какво видях в него? Видях любовта на църквата. Видях радостта на църквата. Видях и се сетих думите на Исус Христос, където казва: гладен бях, гол бях, скъпи мои брати и сестри, и още една велика дума каза: болен бях. Всичко това, което се прави тук, се прави и в името на Господа Бога, и от довечера ще почне да бъде разпръснато къде? По гладните, по болните. Ето те, това се казва любов. Ето те, това е нещо, което има тръпка вътре в мене. Имаше едно нещо, което било спорвано между нас, християните. Когато казвахме нашия ближен, всеки се правише неинтересен. Е, па кой е моя ближен? Ето го твоя ближен. Любовта. Любовта е твоя ближен. Когато живееш християнски живот с любов, ти вече си близко до твоя ближен. Този ближен е твой, за когото ти даваш всичко от себе си. Така, да преминем към същественото. Ще поканя първия четец, любезни мои сестри, брати и приятели, и гости, за да ни запознае с четивото. А това е сестра Милка. Заповядай се. Важността на писанието в последното време. Нека прибегнат при закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово, наистина няма засоряване за тях. На Божия народ е дадено наставлението, свещеното писание да му бъде защита срещу влияние на фалшивите учители и срещу измамната сила на духовете на тъмнината. Сатана използва всяка възможна хитрост, за да попречи на хората да получат познание върху Библията, защото ясните и фрази разкриват неговите измами. При всяко съживяване на Божието дело, князът на злото започва да действа още по-усилено. Сега полага най-големи усилия за последната борба срещу Христос и неговите последователи. Последната голяма измама скоро ще ни се открие. Антихристът ще върши удивителните си дела пред собствените ни очи. Фалшивото ще прилича толкова много на истинското, че ще бъде невъзможно да се разграничават едно от друго, освен чрез свещеното писание. Чрез свидетелството му трябва да се проверява всяко твърдение и всяко чудо. Онези, които се стремят да бъдат послушни на Божите заповеди, ще понесат съпротива и присмех. Те ще могат да устоят единствено чрез Божията сила. За да издържат предстоящото изпитание, трябва да разбират Божията воля така, както е разкрита в Неговото Слово. Могат да го почитат
само ако имат правилно разбиране за Божия характер и управление за Неговите планове и да постъпват в съгласие с тях. Само укрепените с библейските истини умове ще могат да стоят в последният голям конфликт. Всяка душа ще се срещне с решителния въпрос: Бога ли да слушам повече или хората? Решителният час вече е настъпил. Здраво ли стоим на скалата на непроменимото Божие Слово? Готови ли сме твърдо да защитим Божите заповеди и вярата в Исус? Преди своето разпятие, Спасителят обяснява на учениците, че трябва да бъде убит и да възкръсне от гроба. Там присъстват и ангели, за да внушат и да запечатат думите му дълбоко в умовете и сърцата. Но учениците очакват буквално освобождение от римското иго и не могат да понесат мисълта, че Христос, центърът на всичките им надежди, трябва да претърпи позорна смърт. Думите, които е трябвало да помнят, се изправят, изпаряват от памета им и времето на изпитанието ги заварва неподготвени. Смъртта му като че ли никога не им я е предсказвал. Сломява напълно надеждите им. За нас пророчествата на бъдещето са също така ясно разкрити. Събитията, свързани с края на благодатното време и с подготовката за времето на скръпта, са ясно очертани. Но по-голямата част от хората днес разбират тези важни истини в дълбочина толкова, колкото биха ги разбирали, ако никога не им бяха открити. Сатана дебне да отклони всяко влияние, което би ги направило по-мъдри, та времето на скръпта да ги забари неподготвени за спасение. Здравата доктрина се пренебрегва. Когато Бог изпраща на хората такива важни предупреждения, прогласявани и летящи посред небето святи ангели, означава, че иска всяко разумно същество да обърне внимание на веста. Страшните присъди, изречени срещу поклонението на звяра и неговия образ, трябва да предизвикат у всички желание за старателно изследване на пророчествата. Така те ще научат какво означава белегът на звяра и как могат да го избегнат. Но повечето запушват ушите си за истината и се обръщат към басните. С поглед към последните дни от човешката история, апостол Павел заявява: Защо? Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение. Това време вече е настъпило. Множествата не искат библейската истина, защото се противопоставят на греховното, пленено от света сърце. И Сатана им представя измамите, които обичат. Но Бог желае да има на земята народ, поддържащ Библията и само Библията, като мерило за всички учения и основа за всяка реформа. Мненията на учени мъже, заключенията на науката, вярванията на църковните събори, многобройни и различни като църквите, които представляват гласът на мнозинството, нито едно от тях не бива да се взема като доказателство за или против коя да е точка от религиозната вяра.
Преди да приемем някое учение или предписание, трябва да го потвърдим с ясното. Така казва Господ. Амин. И слушахме първия четец. Четивото е заглавено, може би сте го чели от Евена. Казва се следното. Важността на писанието в последното време. Мои сестри, брати и приятели, обърнахте ли внимание, че четеца постоянно напомняше думичката Библията, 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 Библията. Аз по същия начин този час ще говоря само за Библията. Защо? Много пъти съм ставал за срам пред всички, най-много пред пастора, а пак и вие, онези, които не си носиме Библията, когато тук от това място той се обърне и казва, братя, покажете си Библията. Колко души ги показват? И аз понякога, особено петък вечер, казвам, що сега, събота, да, те, ето, имам Библия. Ама петък, но сега почувствах, както и самите вие ще прочувствате, че няма живот извън Библията и без Библията, любезни мои братите и приятели. Че всичко това, което се чувстваме като християни, е благодарение на кое? На тази свята книга. И така, скъпи мои братите и приятели, задавате ли си въпроса, защо Господ Бог е оставил тази Библия на тази планета Земя? Защо не е дал като един голям подарък? Вярвате ли, че това е подарък за спасение? Най-голямия подарък Христос, който е направил след своята смърт, това е Библията, брати, сестри и приятели. Защо? Мнозина хора се питат какво да правят с тази Библия. Мнозина хора се питаме, ами какво сега? Епа Библия, сега Библия. Да, ама има па хора, които напълно я отхвърлят. Има хора, които я приемат повърхностно. Има хора, които се подиграват с нея, брати, сестри и приятели. И направо директно казано я отхвърлят от себе си. Каква е силата или какво нещо представлява Библията? Мои брати, сестри и приятели, мнозина хора се опитват да вземат Библията като вестник. Да я прочитат като вестник. Е така повърхностно отгоре. Но питам всички вас. Когато прочетеме вестника, какво правиме след това с него? Па и компреси правиме. Мажеме ръки и слагаме. Или пък взимаме и си палиме печката. Питаме, така ли трябва да се чете Библията? Като вестник. Или пък романите на този свят, когато ги четеме, независимо от кои да са писатели. Тук ги отбелязих там от Май Ридли, от Джек Лондон, наистина има хубави неща, които пишат в романите. Но когато прочетеме романа, вече какво става с тази книга? Тя става безинтересна. Тогава можеш да вземеш и да я подариш на некого. Но питам, така ли се чете Библия като роман? А има ли някой, който път да купува и да преподава Библия, да си прави търговия с тях? Скъпи мои брати и приятели, вярвам, че сега в момента вие всичките казвате само думичката не, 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 брат Жоро, защото това е Божие Слово. Мили хора, да ви попитам нещо. Тази велика книга, как е в твоите очи? Как я гледаш? Как я виждаш? Как я четеш? Как я приемаш? Сега ще ви задам един въпрос и искам да си отговорите сами на себе си. Когато изпадаме в депресия, какво правиме вечерта? Може ли да спиме? Какво правиме? Коя е първата ни работа? Да вземеме? И къде я слагаме? На гърдите си? Е, защо тогава е търси само когато си в депресия? Защото не можеш да спиш? Защото сънуваш вампири? Защото се явяват най-различни глупави неща? И тогава се сещаш, че имаш Библия и я слагаш дори на гърдите си. И отваряш, четеш и всичко забравяш. И заспиваш спокойно. За това ли е дадена Библията? Кажете всички да не бъде. Библията е дадена от Исус Христос, за да опознаеме живота на Исус Христос. За да опознаеме всяка стъпка към спасението. Любезни мои брати, сестри и приятели, знаете ли, представете си, че я нямаше Библията. Щяхме ли да знаеме кой е Исус Христос? Щяхме ли да чуваме нещо, да слушаме нещо за дървото на живота? Щяхме ли да познаваме десетте Божи заповеди, които са граница пред нас? Нищо. Щяхме да бъдем както едни обикновени животни. Повярвайте ми, хората, които нямат по домовете си Библия, хора, които не отварят Библия, те живеят един живот, откровенно казано животински живот.
Искам да се аргументирам. Ставаш сутрин, седаш на масата, закусваш. Тръгваш на работа. Работиш цял ден, идваш на обед, обедваш, идва вечера, лягаш. На утрешния ден сутринта какво правиш? Пак същото. Какво правят конете, когато ги прегат нашите съкварталци, каруцарите? Вечер му дава да яде, сутрин му дава да яде, прегат го вечерта, па се прибира, па му дават. И какво става? Животински свят. Е, питам, брате си и приятели, не приличаме ли без Библията, без опознанието на Исус Христос като животни? Точно такива приличаме. Без Библията, мои любезни брати, сестри и приятели, ние сме обикновено оказано точно както животните. Е, има едни стихове, които искам с вас да ги споделя. Често пъти в нашия живот ние ги пренабрегваме тези стихове. Но знаете ли кое е първото нещо, коя е първата мярка за към Библията? В Исаия 8 глава 20 стих, ако обичате от апаратната, братя. Исаия 8 глава 20 стих. Вижте какво ни се напомня там. Исаия 8 глава 20 стих. Какво казва там? Да се върнат при закона и свидетелството. Кое е свидетелството? Ако не говоря според това слово, кое е това слово? Наистина няма зазоряване за тях. Питаме, братите и приятели. Знаете ли какво означава този стих? Че човек без Библията, че човек, който не познава Божието слово и не говори чрез словото си, говори каквото си ще, няма небе, няма зазоряване за такъв човек. Е, питам ви сега, зазоряване е Господ Бог оставил? Виждате ли каква полза може да имаме от Библията? Виждате ли колко е хубаво да си имаме подобната Библия, но не само да я имаме, да я притежаваме, но винаги често да поглеждаме в нея. Защото има един стих, който искам да му обърнете дълбоко внимание. Този стих, вярвам, че ще отвори очите на всичките. Братя, Исус Навин, 1 глава, 8 стих сега. Исус Навин, 1 глава, 8 стих. Искам да обърнем внимание още от самото начало, как започва стиха. Ако хванеме ядката на стиха, ще откриеме нещата. Исус Навин, благодаря. 1:8. Вижте какво каза там. Тази книга на закона да не се отделя от устата ти и да размишляваш върху нея денен и нощен, за да внимаваш да спазваш всичко, което е написано в нея. Защото тогава ще благоуспяваш в пътя си и тогава ще имаш успех. Братя мои, сестри мои, колко категорично Господ Бог се обръща и казва този обяд вече не е сутрин. Обръща се към всеки един и казва: човече Божий, влязал си в църквата, нормално, хванал си си място, супер, обичаш да слушаш песни, обичаш да слушаш молитви, супер, но ето те, това ти липсва. Господ казва днес на всеки един от нас, запомнете, че казва тази книга да не се отделя от устата ти. Но какво да правиш с нея? Да размишляваш върху нея и денем и нощем. Има ли покой? Няма покой. И денем и нощем, казва той, трябва постоянно да спазваш всичко това, което е записано в нея. Имате ли врагове? Имате. Имам ли враг? Имам. Но питам сега, знаете ли, че Библията също има враг? Кой е враг номер едно на Библията? Браво, брати и сестри и приятели! Ето те, това е истината. Всичките трябва да знаем и да узнаем, че тази Библия има един голям враг. Как и по какъв начин? Сега ще споделя с вас. Случва ли се, когато четете, ама нищо не може да разберете? Точно кога започнете да четете, умът отива от тенджерето, умът отива некъде там у работата, умът отива от децата и кое е смущител? Кое вкарва това? Дявола. Той не ти дава мира, не ти дава покой да отвориш тая Библия. Той не ти дава възможност да запомниш. Спомням си, идват при мене много братя, много сестри, казва, бе, брат Джори, бе. Абе, казва, как помните вие, които правите проповеди, бе, ние сечетеме, се молиме, нищо не мога да запомним. Любезни братко и любезна сестро,
Обърнете внимание, че когато сядаме и почнеме да четеме Библията, ако преди това не сме се помолили Господ да ни даде силата на Святия Дух, ако през това време не сме се помолили Господ да открие всичко това, което е нужно за нашето спасение, все така ще бъде. Точно отваряш Библията и жена ти нещо измисля. Точно отваряш Библията, децата нещо правят. Точно отваряш Библията, телефонът ти звъни. Кой го прави това? Разбира се, че е дявола. И знаете ли защо? Защото също има още един стих, мои братите и приятели, на когото не обръщаме ние внимание. Ако обичате, братя, Ефесяно 6 глава, 12 стих. Чуйте какво казва там. Ефесяно 6, 12. Ето защо, мили братите и приятели. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началства, срещу властите, срещу световните владетели на мрака. Този свят срещу духовните, срещу духовете на злото в небесните места. Срещу кого е нашата борба? Срещу дявола. Можеш ли да победиш дявола? Кой е той велик мъж или тази велика жена, която може да победи дявола, ма без Исус Христос? Няма такъв. Слушал съм различни такива глупости. Че ако ми дойде дявол, че го хвана за гушата, че му бръкне му очите, даже има една сестра, която го кълне, проклиня го. Това са глупости. А ако искаш да победиш дявола, призовавай Господа Бога, да видиш и четенето, че ти е гладко, и мисленето, че ти е точно, и разсъжденията върху тази велика книга ще ти бъдат неоспорвани, а приети така, както се подобава пред Господа Бога. И още нещо искам да споделя с вас. Какво значи не сте се борили до кръв? Какво значи не сте се борили и сте слаби в борбата? Братя, спомнете ли си, когато Яков трябваше да се бори с ангела? Какво казваше ангела накрая вече, когато се разсъмва? Спомнете ли си думите му? Остави ме, защото казва, вече се разсъмва. А какво му каза Яков? Няма да те оставя, докато не ме благословиш. Питаме сега. Виждате ли какво е да се бориш до край? Докато не си получиш благословението, за да можеш да опознаеш Библията. Не спирай бе, човек. Постоянна молитва. Постоянно всичко от това, което имаш нужда, за да можеш с цел един ден да се радваш на всичко това, което ти е дадено. Знаете ли, брат, сестри и приятели, нека да не забравяме, че силата се крие в Библията. Че когато искаш нещо да постигнеш в живота си като християнин, а ако не вземеш тази книга да отвориш и да четеш, а ако не се молиш постоянно, нищо няма да успееш. Сега, нека да си изправиме. И с двама човека да се помолиме върху това, което сме говорили. Нека молитвите ни бъдат не върху болните вече, не върху ония, които са гладни, а Господ да ни даде възможност да отвориме Библията и да стане като една радост в сърцата ни. С двама човека нека да се помолиме. Амин, Боже. Амин, Татко. Амин, Исусе. Амин, Боже мой. Амин, Татко. Амин, Татко. Амин, Исусе.
Амин, татко Ваги. Амин, Исусе. Амин, татко. Амин. Благодаря. Нека да седнем. Сега ще помоля втория четец да ни запознае с втората част на четивото. Сестро, заповядай. Сатана постоянно се стреми да насочва вниманието ни към човека вместо към Бога. Той подвежда хората да гледат на епископи, пастори, професори по богословие, като на свои духовни водачи. Вместо да изследват писанието, да узнаят дълга си. Завладява умовете на водачите и така влияе на множествата. Когато Христос идва на земята да говори с думи на живот, хората го слушат с жар и много от тях дори от свещениците и управниците повярват в него. Но водачите и свещеничеството и нацията са решили да отблъснат и да осъдят ученията му. Въпреки, че в старанията си не успява да намерят обвинения срещу него, въпреки, че не могат да не се почувстват повлияни от божествената помощ и мъдрост на словото му, остават оковани от предразсъдъци, отхвърлят най-ясното доказателство за делото му на Месия, да не би да бъдат принудени да станат негови ученици. Противниците на Исус са хора, които народът е поучаван да почита още детинство и на чието авторитет е навикнал да се прекланя безусловно. Защо, питат те, нашите управници и учени и книжници не вярват в Исус? Благочестивите мъже не биха ли го приели? Ако наистина беше Христос, именно влиянието на тези учители е причина на еврейската нация да отхвърли своят изкупител. Духът, който е движил свещениците и управниците, се проявява и днес в мнозина. Горди с благочестието си, те отказват да изследват свидетелството на писанията, особено по специални истини за днешното време. Посочват своята многочисленост, богатство и популярност и се отнася с пренебрежение към защитниците на истината. Защото са малко на брой, бедни и непопулярни с вяра, отделяща ги от света. Христос предвижда, че неуместното присвояване на авторитетите от страна на книжниците и фарисеите няма да престане с разпръсването на евреите. Той има пророчески поглед върху възвишаването на човешкия авторитет за покоряване и съвет и съвестта. Станало ужасно проклятие за църквата през всичките векове и страшните му присъди над книжниците и фарисеите и предупрежденията му към народа да не следва слепи водачи. Писанието като едно напомняне на увещание за идните поколения. Бог ни е дал своето слово, за да се запознаем с неговите учения и да разберем какво изисква от нас. Когато законникът идва при Исус с въпроса какво да сторя, за да наследя вечен живот, Спасителят го насочва към писанията и му казва какво е писано в закона, как четеш. Незнанието не може да извини нито млад, нито стар, нито да ги освободи от наказанието, от последица, от престъпването на Божият закон, защото са имали в ръцете си пълното и точното представяне на закона за неговите принципи и изисквания. Не е достатъчно да имаме само добри намерения,
Не е достатъчно само да направим онова, което е даден човек смята или проповедникът казва, че е право. Спасението на душата е съдбоносен въпрос. И за това всеки сам трябва да изследва писанията, колкото и твърдо да е неговото убеждение, колкото и силно да вярва, че проповедникът познава истината. Това не е сигурна основа. Той притежава пътна карта, която посочва всяко погрешно отклонение в пътуването към небето и не се налага сам да гадае. Живеем в най-тържественият период от световната история, участта на лутащите се човешките маси, населяващи земята пред непосредствената разлика. Нашето бъдещо благополучие е спасение на другите, зависят от посоката, в която вървим. Сега имаме нужда да бъдем водени от духа на истината. Всеки последовател на Христос трябва сериозно да се запита: Господи, какво искаш да сторя? Имаме нужда да се смиряваме пред Господа с пост и молитва и да разсъждаваме много върху Неговото Слово, особено върху сцените на съда. Сега трябва да търсим по-дълбок и по-жива връзка с божествените неща. Нямаме нито миг за губене. Около нас се развиват събития от най-голяма важност. Намираме се на омагьосана от Сатана почва. Не спете, Божи стражи! Врагът бди отблизо, готов във всеки момент да се нахвърли върху вас и да ви направи своя плячка, ако се отпуснете и задремете. Много хора се смятат по отношение на истинското си състояние пред Бога. Те са доволни, че не вършат лоши неща и забравят, че Бог изисква от тях добри и благородни дела, които не са извършили. Не е достатъчно само това, че да са дървета в Божията градина. Трябва да отговарят на Неговите изисквания и да дават плод. Отговорни са за доброто, което са пропуснали, но биха могли да извършат чрез Неговата подкрепаща благодат. В книгите на небето са отбелязани като хора, само обременяващи на земята. И все пак случаите, даже и на такива хора, не са напълно безнадежни. Когато дойде времето на изпитанието, ще се открият всички, направили Божието Слово правило в живота си. През лятото няма забележима разлика между вечните зелени дървета и останалите. Но когато настъпят зимните бури и вечните си остават непроменени, докато другите смъкват листата си и украсата, така и християнинът по име неискрено сърце не се различава на вид на истинският християнин. Не точно пред нас е времето, когато разликата ще се открие. Нека само се появи съпротива, нека фанатизмът, тесногръдието и нетърпимостта отново взимат надмощие. Нека се развихри преследване и индивидуалните лицемери ще се разколебаят и ще отстъпят от вярата си. Истинският християнин обаче ще застане и ще устои твърдо, като скала, с по-силна вяра и по-светла надежда, отколкото в дните на благополучието. Амин. Благодарим на сестричката. Обърнахте ли внимание от самото начало как тръгна тя? Тя напомни за пророчествата, брати, сестри и приятели. Виждам тук много шофьори. Братя, когато трябва да отидете в някой град, на някоя улица там да стигнете, не знаете нищо, какво има пред вас, какво ползвате? Как се казваше? Навигатор ли беше това? Навигация. Навигация ли? Благодаря. Значи, както тази навигация ще ви отведе на същото място, така Господ Бог е промислил нещата и оставил пророчества в Библията, ги е посочил. Тези пророчества ще ни отведат точно там, където искаме, повярвайте ни. Искам да ви задам един въпрос.
Какво ще кажете за хората, които пренебрегват пророчествата? Не знам какво може да им кажете, но аз ще им кажа следното. Братко или сестро, губиш. Ти няма да знаеш какво ще се случи в бъдеще. Нужно ли е да отидеш при гледарицата да ти каже бъдещето? Не, братя, в Библията има заложени пророчества, които показват доброто време, старото време, но показват и онова, което ще се случи на този свят. Знаете ли, пророчествата сочат 3-4 неща, които са много отговорни. Първо, какво ни очаква? Второ, как трябва да се справяме за тия очаквания? Трето, как да спасим нас и нашите семейства? Нужно ли е да отхвърляме пророчествата? Аз казвам да не бъде. А вие какво ще кажете? Също да не бъде. Благодарение на тези пророчества, мили брати, сестри и приятели, ние знаеме в кое време се намираме, ние знаеме как да постъпим и какво да вършиме, защото Христос идва. Много хора сме чули за тройната ангелска вест. А знаете ли какви хубави пророчества се крият в тройната ангелска вест? Знаете ли какви неща има в тройната ангелска вест, които могат да донесат спасение на теб и твоето семейство? Ще помоля братята от апаратната да отворят Откровение 14 глава. От 7 до 9 стихове са тези три откровенно казано пророчества, които ще ни помогнат. Откровение 14 глава, 7 стих да започнем. Как започва? Обърнете внимание. Със силен и каза със силен глас. Защо със силен глас? Ако има някой, който не дочува като мене, да си отвори сега ушите. И казва следното. Бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото часът на Неговия съд настана. И поклонете се на този, който е направил небето, земята, морето, водни и водните извори. Какво, как започна? Обърнахте ли внимание? Брате, сестри и приятели, ще цитираме първо този стих. Бойте се от Бога. Кое е първото нещо, което ни известява това пророчество? Да се боим от кого? Какво ще настане на планетата Земя? Съд, братя, ще застанеме пред съдята. Съд, ще има съд. А когато чуеме, че ще застанеме пред съдя и че ще има съд, какво прави сърцето? Прескачане получаваш. Получаваш прескачане и си казваш, затвор ли ме чака, смърт ли ме чака, какво ли ме чака? Виждате ли как хубаво го само изразява Господ Бог? С една думичка. Да бъдеме внимателни какво вършиме в това време, защото ни очаква в последното време един съд. Съд, който няма да избегне никой. И мъртвите, които ще възкръстат, и ние живите, всичките ще поклониме, ще прибиеме коляно пред Господа Бога, пред Неговото съдилище. Някой казва, братко, това не се отнася за нас. Защото Бог няма да съди онези, които са праведни. Да, прави сте. Съд за тях няма. Ама питам ние от вас сега, ако погледнем живота си, на какво отговаря? Че ме съдат или Господ, че ми каже мини? Всеки да си отговаря. Това, което вършим до днес като християнин, ще ме съди ли Господ или няма? Отговаряйте си сами. Затова би трябвало да обърнем внимание, дълбоко внимание на този стих, че накрая ще има съд. След това, казва следното. Падна. Дайте го, братя, 8 стих. Така. И друг, втори ангел, следваше отзад и казваше, падна великия Вавилон, който напои всичките нации с виното на кое? На своето разпалено блудство. Сега ще ви попитам нещо. Какво означава думата Вавилон? Бъркотия. Знаете ли колко много брате, сестри и приятели внасят в църквата бъркотия? Знаете ли колко много хора си гледат живота както си искат, а нас идват и ни лъжат, че това няма да стане така, че това няма да е така, че другото няма да е така. Развалят пророчествата, говорят пълнати ти ума, пълнати всичко това, което не трябва и ти накрая оставаш и си казваш, абе, що стана сега? Той човек май е прав. Не, братя. Господ категорично каза, че тези братя вкарват в църквата бъркотия и накрая Господ Бог, виждате какво ще направи с тях. В третата ангелска вест. Дайте 9 стих сега. И друг трети ангел ги следваше, казваше със силен глас, ако някой се поклони на звяра и на неговият образ и приеме белега на челото си или на ръката си, какво ще получи? Цвете, кутия лукум, шоколадови бомбони, смърт.
без небе, без радост, отчаяние и на различни глупости. И защо беше това, скъпи мои сестри, брати и приятели? Защото се покланяме на онова, което не трябва. Някой ще каже, брат Джоребе, ни се покланяме на дявола, нито се покланяме на папата. А аз пък ще кажа, че без да искам понякога се покланям на дявола. Без да искам. А понякога и да искам. Когато виждаме, че имаме някаква сгода, че може нещо да доспречелим, и какво казваме? Епа сега Господ ще ни прости. Епа сега Господ знае, че отидем там, че направим това път. Бог знае сега, Той ще ни прости. Както има едни хора, които ходят, говорят, не бойте се, всичко уред, вие сте спасени. И си създават неща, които те си ги мислят в ума. Мили брати, сестри и приятели, знаете ли, че хора, които Бог ги е надарил с разум, с мъдрост, от тях ще търси отговорност. Знаете ли, че хората, които са си взели Библии по домовете за себе си, които четат и които разполагат с много знание, Господ Бог ще търси от всеки един всичко това, което Той трябва да даде на обществото. Скъпи мои брат, сестри и приятели, имаме си наши братя, които са преди нас, пионерите. Те оставиха един девиз, пастора го помни, те казват така: тази книга за Библията ще те пази от дявола. Втората част, помните ли се? Ама и дявола ще те пази от тази книга. Както тебе ще те пази Господ от тази книга, така па дявола ще те пази тебе да не пипнеш тази книга. И сега си задаваме въпроса, мои брати, сестри и приятели, защо ми е тази Библия? Какво да правя с това Божие Слово? Ще правя това, което Господ Бог изисква от себе си. Ще правя това, което Господ Бог ми нарежда в Библията. Мили хора, знаете ли, че има хора, които си правят църкви, собствени църкви си правят в ума? Не искам да цитирам, но мога да ви кажа спокойно, че сега в момента се шири едно нещо. Има хора, които искат да правят специална църква. Църква, която да бъде за обидените, църква, която вярва, че вече са спасени, църква, от която няма нужда от заповеди, църква, която и дори да те хванат с любовницата, ти вече си спасен. Ще се прави такава църква. Защото Христос го каза, не аз, а това да знаете, че последните дни ще се явят какви? Не само лъжи учители, но и лъжи христи, които със своите финни примки, които са работници на дявола, ще помрачат истинската Библия. Те ще създадат нова Библия. Знаете ли колко хора се опитват да направят пет Евангелия? Бог е поставил четири в Библията, но има и пето Евангелие. Това, което си мисля, аз. Не така казва Господ, а това, което си мисля, аз. Тежко и горко на такива хора. Защо ли? За тази църква, която се организираш в ума, в главата, Господ казва нещо, ама много лошо. Откровение, братя, 18 глава, 7 и 8 стих, четем. Откровение, 18 глава, 7 и 8 стихове, четем. Вижте какво каза за тази църква. Толкова мъка и печал и въздайте, колкото се е прославила и живяла, разкошно, защото в сърцето си каза, седя като царица и не съм вдовица. Печал нямам, печал няма да видя. Затова, обърнете внимание сега, ето наградата й. Затова и язвите й ще дойдат в един ден, смърт, печал и глад. И тя ще бъде изгорена с огън, защото могъща е Господ Бог, който я съди. Трябва да си избием от главата тази църква, мои братстри и приятели. Трябва да знаем, че в тази книга всичко, което го пише, ти не си човекът, който да го промениш. Аз не съм човекът, който да го променя. Има много хора вече из махалата, повярвайте ми. С тревога съм днес на този амбон. И ме е страх да не би някой да ни подмами и да не отведе в тази църква, която всички хора си мислят в главата. Мои братстри и приятели, пише ли тука не лъжи? Пише ли не кради? Пише ли не пролюбодействай? Е как той ще дойде, ще допуснеш да дойде да ти каже, абе не бой се, бе. Абе излъжи, вземи си 5 лева, вече умреш от глад, бе.
Абе как чистър веща ще херезада, бе, ти лутни си, бе. Абе как това, абе как другото? Мои брат, сестри и приятели, Бог е дал Божие Слово. Няма да говорим колко страници, колко стихови има, всеки да си ги чете. Но обърнете внимание, че всичко казано тук е какво е? Бого вдъхновено. Мили сестри, братя и приятели, искам да поговоря с вас малко по-сериозно някои неща. Когато един ученик не си знае урока и когато го изпитат в училище, какво му пишат? Петица, шестица? Двойка. Когато Библията ти е в ръката и ти не си четеш урока, ето го, тук е Библията, и ти не я четеш, накрая, когато дойде Господ, какво ще ти пише? Притеглен Божите везни, твърде лек намерен. И защо беше това? Защото сега ще бъдем откровени. Време за кафе имаме ли? Време за клюки? Време да отидем некъде на гости? Време за всичко имаме ли? А време за Библията имаме ли? Тежко ти и горко казва и на теб, и на мен. Ако се разминеме с тия неща, мои брати, сестри и приятели, има хора, които помежду нас сега се тормозят, вярвам. Защо? Защото те пък не знаят да четат. И сега си казват оттам, чекай бе, брат Джори, ти спасяваш само грамотните. А какво ще стане с нас, ние, които не можем да четеме? Ето, вие си четете грамотните, там и се спасявате. А ние, които не умеем да четеме, не можахме да стигнем до там. Какво ще стане с нас? Братя, искам да ви успокоя. Сестри, искам да сте спокойни. Тези, които не умеете да четете. Как Господ Бог цитира златния стих? Как се цитираше златния стих? Бог толкова... Хайде, заедно всичките. Три, четири. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине. Ще погинат ли тези хора, които са неграмотни? Няма. И те ще бъдат спасени. Но има едно малко условие за тях. Както има условие за грамотните, има условие за неграмотните. Искам да ви питам нещо. Там пише, че вярата идва от кое? От слушане на кое? На Словото, на Божието Слово. Като не умееш да четеш, когато брат ти Жори отвори Библията, застани до него. Братко, тука какво каза? Какво пише тука? Взимай участие. Слушай какво се пише в тази велика книга. И ти ще бъдеш спасен. Но, братя, извинени ли е това, понеже не може да четем, не искам и да слушам. Да не бъде, братя, сестри и приятели. Бог го е казал, не аз. Има нещо, един специален подарък пак за грамотните сега. За такива като мене философи, адвокати, които всичко знаеме, пастора ни нарича ахавачите. Сега, питам ве, какво пак Господ иска от нас? Айде от тях иска, от неграмотните иска, от хората, които не умеят да четат, искат послушание, да слушат и да изпълняват, така ли е? Ама какво иска от нас? Марко 16 глава 15 и 16 стихове, братя. Апаратната. Марко 16 глава 15 и 16 стихове. Няма да ме забавя много. Така. Вижте какво иска от хората, които четат, които мислят, че са духовно. Ето какво иска Господ от тях. И им каза, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на цялото творение. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Зависи ли сега от нас, от хората, които можем да четеме живота на другите? Защо Господ Бог, давате ли си въпроса, защо Господ Бог ни спраща по света да проповядваме? Преди да дойдете тука, преди да дойдеме, не познавахме Господа Бога, така ли е? Не го познавахме. И когато някой се разболяваше от домовете ни, какво правихме ние? Не познавахме Бога. Къде ги водихме? Баячи, гледарици, вражари, най-различни такива. Къде ги водихме? В ръцете на кого? На дявола. Еми тия хора, кой да им каже, че не трябва да ходят там на това място?
Не е ли ти да им го кажеш, който знаеш и познаваш Библията? Не е ли аз да им го кажа, брат, сестри, приятели? Ето защо Господ Бог казва, отидете и проповядате. Кажете на тези хора да не вярват в тия глупости, но да се обърнат към кого? Към Исуса Христа. Мои братя, сестри и приятели, има един стих, който искам да го споделя с вас в Откровение 22 глава, 18 и 19. Казах Откровение 22 глава, 18 и 19. Хайде да го прочетеме. Аз свидетелствам на всеки го, който слуша думите на кое? На пророчеството на кои? На тази книга. Ако някой прибави нещо към тях, Бог ще прибави върху него язвите, написани в тази книга. И ако някой отнеме от думите на книгата на това пророчество, Бог ще му отнеме дело от дървото на живота и от светия град, за който е писано в тази книга. Стресна ли ви това? Мен ме стряска. А вас стряска ли ви, които отиваме да проповядваме? Знаете ли, случило ли се да дойде някой дома в дома ти да ти проповядва и да почне да ти разправя за неговия дом? И да ти гледа у пердетата, да дигне капако на тенджерата, какво си го сготвила, да види нещо, което не е потребно и той е дошъл да ти проповядва. Или пък започва да ти проповядва не думи от Божието Слово, а негови си думи. Абе, не бойся сега. Господ е милостив, не се плаши. Ама, братко, детето да го отведем там. Да, бе, братко, не бой се, бе. Абе, Бог е милостив. Това е за живот, може да го водиш. Скъпи мои брати, три приятели, Бог казва, че те са се самоотсъдили. Ако некой изкара думите от тая книга, а прибави своите, тежко му и горко. Тази книга е свята. Тази книга е велика, моите брати и сестри. Никога не допускате да изкарвате и да вкарвате в тази. Но отговорът ви да бъде да, да и не, не. Това е Библията. Да напъстваш човека да върви по къде? По правилния път. Скъпи присъстващи, ще ви разкажа за две минутки една опитност, с която ще приключиме. Един пастор, добър пастор, като нашия пастор, обича си църквата. И се наложило да отиде в друга църква, да се качи в бързия влак и да отиде по-бързо. Защото човека обича да работи за Господа Бога. Качвайки се във влака, в купето, седнал в купето, изкарал си първата работа, която му е да си изкара Библията, и какво да прави? Да си чете от Библията. През това време влизат трима младежи. Погледнаха го, дръпнаха от неговите ръце Библията и казват: я, каква глупава книга. А той казва: моля ви се, това е моята книга, Библията ми е, дайте ми я. А да ти я дадем, какво ще прави с нея? Какво пише в нея? И той започва човека леко по леко да им обяснява. Тогава те започнаха да се смеят в един и същи глас. Отвориха прозореца и хвърлиха Библията от прозореца. Разплака се този пастор. Сега, какво стана? А па един друг пак такъв работи в железницата, е бил кантонер, който пускал бариерите. Същия този човек му е било говорено за Господа Бога и му е казано да си намери Библия, само че този човек не е могъл да си намери Библия. И когато те хвърлиха Библията, знаете ли, падна в нозете на той човек същия. Този човек се навежда, взима Библията и казва: благодаря ти, Господи, откъде ми спрати тази Библия? Сега той плаче за Библията, а той пък какво прави? Този па се радва за Библията. Мина се време, той започва да чете днеска, утре, трети, пети ден. И един ден открива, че тази работа, която той работи, няма да помогне нищо на Бог. И е решил да тръгне из света и да почне какво да прави? Да проповядва. Само в разстояние на 20 години той стане един от великите проповедници. Разчу се из целия свят. И един ден трябва да отиде в един град и той така да проповядва. И там е имало някакъв възрастен християнин, който обичал да слуша и е чул за неговото име и е казал, и той същия пастор, казал: ами аз да го слушам аз той. Взял си човека бастунчето, леко по леко и седнал на първия ред. Качил се този велик проповедник, където си е намерил Библията и почва да проповядва. Говорил,
По едно време този човек, стареца, който седеше отпред, станал и изправил се на нозе и казал: пастире, дай ми Библията. Каза: защо ти е Библията? Не, не, аз не ти я искам за момент. Тая Библия е моята. Абе как, твоята бе човек, толкова години ми е тая Библия в ръцете. Това ми е подарък от Бога. Пасторе, дай ми Библията, това е моята Библия. Едно време ми я хвърлиха от прозореца. Сестри, брати и приятели, Библията има крила. Библията може да ти изведе от смъртното легло. Стига ти само да прочетеш думичката: вярвай и ще ти бъде. Библията носи една сила, мои братстри и приятели, която Христос е вложил в думите си. И всичко става това чрез Исуса Христа. Е, питаме сега, за изхвърляне ли е Библията? Можете да дадем децата да си греят с нея? Това е велика книга. Ако някой няма книга, Библия в дома си, братя, помнете ми думата, съветвам ви, купете си. Не щадете 10, 15, 20 лева. Купете си. А пък ако някой няма и пари, па нека да се обади на пастора. Все него го слагаме, нали? Нека да се обади на пастора. Той ще му намери Библия. Но да имаш в дома си Библия. И второто правило. Когато пък имаш дома, не както каза той случаят, когато отиде у дома там на тия, той ги знае кои са. Дайте си Библията, къде беше? Какво беше? И по едно време донесох и... Какво имаше на нея? Библията не е дадена за това. Библията, братя, сестри и приятели, ще те запознай с Исус Христос. Библията ще ти покаже как да спасиш домът си. Нека Господа ни благослови, това е желанието ми. Амин. Приключваме сега с един последен стих, който е пак в Откровение. 22:12, брат, как обичаш. Браво! По-добре е да го прочетеме. 22:12. Ето идвам скоро и моята награда е с мен и ще отплатя на всеки според делото му. Братя, сестри, приятели, гости, виждате ли, че Господ търси дела? Некой каза: делата ще те спасат ли, бе? Ти луд ли си, бе? Какво казва Господ? Какви са твоите дела? Не знам. Господ иска и дела. Четеш, изпълняваш. Четеш, изпълняваш. Това са делата. От тук четеш, тук изпълняваш. Нека Господа ни благослови. Така както пише: ето идвам скоро. Наистина да бъде скоро. Наистина, когато дойде Господ Бог да ни познае, не само нас, братя, семействата ни, приятелите ни, съседите ни, искате ни малко да се обърнем да го помолим и него, па да спаси враговете ни. Това е желанието ми. Нека Господ да ни благослови. Амин. Сега ще изслушаме, по-точно сега ще се изправиме. Ама знаете ли как ще направим сега молитвата? Нека да се изправи църквата. Обърнете се един към друг и нека от всяка група по един да се помоли, за да имаме време. Обърнете се към тях. Вземете ги тях с вас.
Олекнали ви? Олекнали. Помолихме се на нашия Господ Бог. Ето, че молитвената седмица приключи, брати, сестри и приятели. Плодът и резултатът ще бъде, когато дойде Господ Бог накрая. Дали ще се усмихваме с радост да го посрещнеме или не дай си Боже другото. Знаете ли, нека Божите благословения да бъдат със всички. Нека милостта на Господа да влезне по домовете ни. Нека да не се отървеме от мира на Господа Бога. Нека всяка майка да пролива сълзи, ама радостни, щастливи сълзи. Нека всеки баща, когато седне или когато се изправи, да се изправи с гордост, че е Божие дете. Това е желанието ми. Амин. Сега ще помолим хористите да изпеят една песен, след което сестра Милка ще приключим с една молитва.
да благодарим на Бога, като се помолим. Боже небесен, славата да ти бъде за това, че си ни опазил през цялата година жива, здрава и всички Господи, които сме на поклон в молитвия си дом. Господи, безкрайно ти благодаря, че си се погрижил за всяка една душа, която е в молитвения ти дом тази събота. Благодарни сме ти, мили Татко, за Словото ти, за истините ти. Но те моля, мили Татко, сега нататък то наистина да стане живот в нас. Милостиви Боже, благослови всяка нужда, благослови всяко едно сърце, мили Татко, нека занесе мирът и любовта ти по домовете си. Разпусни ни с Твоят мир, Боже, волята Твоя да бъде. Нека идването ни тук, Боже, да не бъде напразно. Умолявам Те, мили Татко, да промислиш и за всички, които са отвън. Нека, мили Татко, да бъдеме светлина, за да може всички да повярва в Теб. Бъди с нас, Боже, нека бъде волята Твоя. Амин.